Здравейте, хора! В това видео ще се опитам да направя един анализ с карти Таро, какво се случва в света, накъде върви и дали ако ми харесва или не, мога да променя играта. Защото истинските играчи, това са карти, истинските играчи на карти могат да ги нареждат. Те виждат, картите им дават тенденцията, съдбата, но нещо ако не ви устройва, вие сте магиосника и вие променяте правилата на играта или включително слагате край на играта, защото тази игра, в която участваме, явно е към края си. Всичко, което се случва сега, е много нелогично, всичко, което сме учили, което пропагандата, телевизията, книгите ни е втълпявало, се оказва, че е абсолютно невалидно. Така, на мен лично тази игра вече ми е писнала. С тези карти 2019 година си пожелах целия свят да премине към нов етап на развитие, защото скуката се беше натрупала в огромни количества тогава. Всичко беше предсказуемо, всичко беше скучно, лесно предвидимо. И абсолютно безмислено, безмислено беше да се работи, безмислено беше да учим каквото и да е, защото всичко беше лъжа. Така, институции, демокрация и така нататък, всичко беше пълна простотия, включително и така наречени романтични, любовни взаимоотношения. Филмите бяха скучни. Да, Game of Thrones последния сезон беше трагичен. Всичко вървеше към един тотален опадък. И една още по-голяма скука, така може би най-вероятно и други хора като мене, защото ние сме играчите, ние сме нареждачите на карти хората. В този свят не знам, доскоро си мисля, че може би сме 100 000, но сега си мисля, че сме не повече от 3. Мога да гарантирам единствено за себе си, за вас не знам как. Така, ако сте живели праведен живот най-вероятно, не сте грабили, не сте мамили, не сте били хора, не сте крали... Отнасяли сте се честно към всички останали, спазвали сте правилата, канели сте хората да спазват правилата, търсили сте справедливост, уважение, любов и така нататък. В крайна сметка тази матрица, в която живеем, ви е отвърнала с нещо тотално противоположно. Тоест, това общество, в което живеем от биороботи или от боти, или както искате го наречете, или по-скоро иллюзорни същности, защото всичко е в главата ни и всичко, което усещаме е през ушите, през носа, очите, биополетата и така нататък. Така че може да приемем на голяма вероятност, че всичко е на голяма иллюзия и ние живеем в един тотално иллюзорен свят. Така, картите са нещо, начин за да видим как действа матрицата, какви са нейните аномалии, какви са планови и така нататък. Стига приказки. Нека да хвана да наредя нещата. Така, 22 карти, 22-та големи аркана, там различни кабали и така нататък. Има 22 клона, дървета. Много са. Тези аркани са много свързани. Това са 22 архетипа от човешките взаимоотношения, по-скоро от психологията. Може би ги има до някъде в кибернетиката, бройните системи и много други такива неща. И така, нека сега мисля и гледам какво, къде съм аз. Значи, много е важно да разберете в какъв свят живеете, къде отива света, какво сте направили, какви са били грешките. Нареждам тук карти, виждам къде се намирам аз света, какви са плановете, какво се случва в момента и какви са тенденциите за бъдеще. Така, ще подходят нетрадиционно, тенденциите за бъдеще са самоглъбяване на хората, изолация, защита, изолация на женското начало, на мъжкото начало, контрол на вътрешните сили и всякакви други такива глупости, които мен не ме кефят. Така, какво се случва в момента? В момента се случва страшния съд, едно голямо преформатиране на така, звуци от небето, от подземята, света на мъртвите, умесен със света на живите, кой е мъртъв, кой е жив, кой е вакциниран, кой е
антиваксиниран, не се знае кои са правите, кои не са правите. Сега ние си мислим, че като не са ваксинирани, сме прави, другите са си прави за тях. Те може би чрез тези нанотехнологии се вписват тази матрица, а ние се отписваме от нея, така че избрали сме, пратили са на заточение в този свят, но всъщност ни отказваме да влезем в, нали, промяната на този свят и си мислим, че ще дойдат светли времена, може би те няма да дойдат. Може би адаптацията е да се примири човек и да се влезе в следващата матрица, защото тази постепенно, неотклонно се деградира. Затова трябва да бъде, да, най-вероятно, нашите биологични аватари или биологични, или така, електротехнически, по-скоро лъчеви, да бъдат прехвърлени в една друга среда. Може би света на биологическите тела е свършил, защото тази вселена се свива, така, слънцата са фалшиви, въздуха, водата, енергетиките също, биополетата, геополетата, шумановите резонанси, дивите пчели изчезнаха и всякакви други такива неща. Елитите, земните също напуснаха някакъв, дали те изглеждат така, дали всички са в еднакви хумановидни тела или подобни, да го наречем, а те на други същности. Та, страшния съд. Стига толкова съм зациклил тук. Друго, сатаната, дяволът, отвъдния подземния свят в момента започва да действа. Битката в момента е за тунелите под земята, може би има наистина подземни раси, може би наистина напредърпват там, може би или почти със сигурност повечето така хуманоиди са дръпнати към по-ниско ниво. Всяка игра си има първо, второ, трето, четвърто, десето ниво. Най-вероятно сме стигнали до седмо или до осмо ниво и в момента се опитват да навърнат към второ, трето ниво. Някой може би направо да почнат от началото или да ми сменят играта. Други трябва да съгласят, че почват нова игра, примерно. Играли са нещо Counter-Strike и сега в момента Counter-Strike не е толкова модерен, колкото, да речем, Fortnite. Другото нещо, което се случва тук, е изолацията. Значи едните ще бъдат предърпани към този свят, тук с фалшиви връзки, тези старите, брак, това е карта на брака. Според мен е, ето го рогати, ето го дявола, ето го пентаграма му и всичките тези простотии, които така небръснатата патка тук. Другия път, който, нали, ние може да си изберем, да бъдем учелника, да се изолираме някъде, къде се изолираме, може би тук подсказват ни Антарктида, отвъд вала, да, или някой е купил тази земя, този терариум, в който живеем, може би друга раса, за други експерименти, или за, ако приемем, че това е игрално поле, нали, тази игра вече е безинтересна, матча е свършил, световното е приключило и в момента са останали някои заблудени зрители като нас. Има холограмни изображения, телевизионни, т.е. записи от старите събития на това световно първенство, което сме участвали тук на тази Тера или планета, или Гея. Гея от Геови или от Гой по-скоро идва това нещо, да не философствам тук. Така, приключило е световното първенство, всеки там организаторите се събират пратакещи и заминават някъде другаде, тук оставаме някои. Някой оставаме, но тук е пълен хаос вече. Няма контрол, няма там, няма полицаи, няма там стюарди, няма сервитьори, до които да ви носят бира и така нататък. Просто всичко отива от дяволите. Така, какво е било моето участие тук в цялото нещо, така както аз го виждам, да, тук жрецът е учител, да, човек, който се радва. Радва на слънцето, на живота, на всичко останало. Тук са положителни герои и другото, което аз търся постоянно, е справедливост. Искам всичко да бъде балансирано, честно, ясно, справедливо, морално. Да няма ощетени, да няма обидени или пък всъщност някой, ако заслужава да се понесе своите наказания, защото, нали, който е груб, който е злобен, който краде, който насилва, убива и така нататък, той няма място в моята игра, защото това е моята игра. Сега може би много от вас се образява, че това са техните игри или играта е обща. Не. Всеки се замисля. Играта е моя, играта от ваша позиция си е ваша. Така че това са мои карти и аз определям правила. Сега, честно казано, този свят, след тази голяма промяна, наистина първата, втората година беше сравнително така доста интересен, тръгнаха се към нови неща, но в момента, ако тази игра, ако ти не вземеш картите да ги наредиш и да кажеш какво ще се случи, отива към пълните пути. И така, виждаме, че тук, че съм морален човек, виждаме какво се цели тук от тази матрица и излизат тези неща, но тези неща, примерно на мене,
не ми харесва. Аз смятам, че в основата на моите личностни качества са чувството ми за справедливост. И аз смятам, че тук тези неща трябва да бъдат пренаредени. Пренаредени, защото аз съм държател на картите. Взимам тук тези карти, добре се комбинират, засилват действието си, за да може да се получи тук промяна. Така, както се предвижда в Библия работи, смятам, че конника на тази изолация тук, този човек, който се е изолирал, всичко останало, живее се там някакъв планините, сложил се тук костюми, маски, скафандри и така нататък, това няма да го спаси. Неговата приемственост е друг човек в такъв костюм, в такава резница, която е неотклонна и... И така, това е карта на смъртта, 13-та карта. Конникът на Апокалипсиса. Да, аз го прекамвам, трябва да дойде. Няма как. Светът е доста глупав, доста тъп, на никъде не върви. И не виждам хуманоиди там, или други околни, които да предприемат нещо. Нещо за промяна, нещо за борба, нещо друго. Така че тук влизаш както Нео в матрицата и той определя правилата на матрицата. И в момента аз правя, ако всеки това го направи, разгледа нещата, види какво се случва и казва, искам това да се случи. Да, аз искам да дойде това. След като имаме страшния съд, трябва да дойде конника на Апокалипсис. Така, това женско начало, което е заключено по този начин, според мен трябва да избухне по един по-силен начин. Какво се случи нека тук да видя? Да видя, така, по-скоро природата трябва да възтържествува. Женското начало трябва да вземе наистина връх и да тръгне към един свят, който зрее, който ферментира, който се променя, който е една благоразположена жена, дали плодотворна, дали като мисъл, като трето око, като антилучеви устройства, т.е. тя да излъчва енергия. Това може би да го приема като символ на така наречената майка природа или нещото, върху което ние живеем или се намираме в част от него. Тази ноосфера или биосфера или астросфера, ако искам да го наречем, въпреки че тук нещата са сложни, има няколко сфери. Но смятам, че това трябва да дойде. Не тук някаква патка да се изолира, там да си мисли, да се въобразява. Тук прекалено много изолация има. Това е хубава карта, между другото, но така както е наредена, е прекалено пасивна. Тази е много по-активна от нея. И така имаме конник на Апокалипсиса, който трябва да тези, които са сбъркали, които са дефектни, които са демони, дука в човешки тела, трябва да бъдат промахнати. И аз не смятам, че ние трябва да бъдем бойци, герои, богатири и така нататък, да влизаме в някакви безмислени битки. Обаждаме се на конструктора на играта и казваме, има много бъгови, тук нещата не са честни, не са както трябва, прати тук някой да разчисти всичките тези фашки. И тук имаме един образ, който го ме света на диска, смърт, който е неумолим. И когато дойде този конник на Апокалипсиса, тук няма президенти, няма царе, няма там Кирил Петковци, Бойко Борисовци, минава масово се, че това е защото не са спазени вселенските правила. Страшният съд са вселенски правила, които трябва да бъдат наложени. Сега, тази карта, на тази контролируема сила тук, прекалено отново пасивна карта. Нека всъщност така да потърся любимата си карта на колесницата. Ето е моята любима карта, колесницата, седми номер, седмица, заместваме осмица с седмица. И така, какво искам аз да се случи? Искам правилата да се събуди, всички наши сили да озреят, да влезем в комуникация с тази нова сфера, казваме какво искаме и идва чистилището тук. Конникът на Апокалипсиса, който не е Апокалипсис, който е промяна и който е примахване на тези несправедливости, тези бъгове, които ги има. Другото, което ние ще направим тук, е да бъдем бойци. Качели са на колесницата, колесницата тук е по-силна дори от този кон, този конник, защото ние тук имаме повече сила. Това е, как да го нарече, това е един черен администратор на играта, който идва. Но ние сме играчи, играчът винаги е по-важен, защото той може да изключи компютъра. Може да, да премине към друга игра или да каже какви са правилата на играта. Защото ако ни дойде този тук да се свърши работата, обаждаме се на КЗБ и казваме дали са ни дефектна игра. Така, какво правим ние тук? Какво правим? Ние правим всичко. Ние правим каквото си искаме, но морала, силата е наша. И ние управляваме тук други сили. Управляваме тези сфинксове,
Управляваме градското, селското, всичко. Чрез силата на волята, силата на емоциите, третото око е събудено тук, което е много по-силно. Ето го това трето око тук. Този смърт, тук се има само едно знаменце, което е символ на това нещо, но истинският светъл символ е тук. Това е звездата, Солара, и това е небето, около което се върти всичко останало. Там зоди и работи няма, това е на програмиране, не ми харесва това програмиране. Ето го, зодиакално програмиране, нека да се седи тук. Това искам да се случи. Това, това и това. Управлявам свят. Тоест от истински хора, с нашата воля, света се управлява и играем една игра, която ние цяло е контролираме, защото в момента сме влезли в някакви правила на играта, които не зависят по никакъв начин от нас. Зависят от, нали, от охраната, от някакви дъртофелници в Kaufland, които ви искат маски, от някакви организации там, като НАП и нещо друго, които ви взимат така, 90% от труда, който сте положили тук, губили сте времето, дали са ви някакви хартийки, парички. Те ги взимат като данъци, после някакви полицаи ви глобяват, катаджи, политици ви определят съдбата, правото на земя всъщност ви нямате, не можете на сонда да биете там над 50 метра или нещо подобно, не можете да гледате домашни животни, нямате право да идете това, трябва да се ликувате по друг начин. Така че тази игра много се изврати. Когато свърши това световно първенство, за което я говоря, когато се махнаха стюардите, полицаите, истинските организаторите и не оставяха тук в една пълна кочена, и тогава дойдоха някакви мародери, които, нали, аз пожелах 2019 година наистина да стане това, но чак пак това да стане, и това е колективно желание, и тези, които останахме тук, предизвикахме това деридже, на което се намираме в момента. Но в момента сме 2022 година и аз така пожелавам нещо различно. Това. Така, всичките тези хуйни тук не ми харесват. Да, наистина, добър съм така, след като съм бил добър, след като съм бил честен с целия свят, заслужавам това. Справедливост, аз да определям правилата и да се случат тези събития. Тук трябва да има ред и контрол, включително и с тотална анихилация на дефектни съзнания, там демони, бесови, сатани и всякакви други такива, които са по-слаби от нас, защото тук силата е много по-голяма. Може да ви изглежда някъде, че има някъде сила, но няма по-голяма сила от тази. И от тази комбинацията на човек гьосника и който се слага костюма на супергерой и управлява правилата. Тук имаме една непреодолима сила в тази игра, един арбитър, който ние го каним тук, който няма задни мисли, това е висшата справедливост. Идва, отсява, реже, покосява. За да може тук да изгрее слънцето, тези кули тук на новата цивилизация да се появят. Така, това е от мен, приятели. Надявам се, че ви показах как се правят, така се определят магиите, така че скоро като вземат да се получават тези промени. До година най-вероятно ще ми кажете, че това мое гледане е било ключово, знаково определящо. Да, аз го пожелавам. Поне още 10 от нас, майтапе са, че сме само 3, със сигурност сме доста повече. Може би сме 30 или 300. Так, ако всички пожелаем това нещо да се случи, ако всички участваме в тази колесница, поканем този. Това не е герой, това е персонификация на тази справедливост, т.е. нейния меч. Тук имаме меч, тук имаме нещо много по-силно от меч. Тази промяна. Черния конник. Апокалипсис. 13-та карта. 3, 7, 13. Сметнете ги, там редуцирайте ги и да видите какво се получава. Това от мен, хора.